През 1998 година по Българска национална телевизия бяха заснети и излъчени в рубриката «Лека нощ, деца» два от нашите моноспектакли по приказки на Кина Къдрева. Кратка квак история в 3 поредни серии и Стават чудеса в 5 поредни серии. Отзивите от излъчените спектакли бяха невероятни. Спираха ме хора по улицата и казваха, че «Лека нощ, деца» се гледа с нетърпение не само от децата, но и от възрастните. Това е въпросният цар. Това е принца. Принца Жабок, който в един момент е станал красив принц. Идеята на финала на спектакъла е, че всяка жаба чака някой да я целуне и да стане принц. Представяш ли си? Ако всички деца почнат след спектакъла да отидат да целуват жаби, какво правим ние? В момента сме в моя дом, в Хасково. Това, че куклите са тук, то е част от моя живот. Това, че Българската национална телевизия засне първия ни спектакъл, беше за нас голяма възможност, голям шанс, защото с този спектакъл ние рекламирахме това, което правим. Аз си мисля, че изкуството, което правим, трябва да стигне до зрителите и по този начин, чрез телевизията, то стигна до най-много зрители и всъщност ние осъществихме задачата на театъра. А с тези жабки сме ходили почти по целия свят. Този спектакъл сме го играли на 15 езика. С него представяхме българската култура в Европа по проекта Европалия в Брюксел. Таня Евтимова е родена в годината, когато е създадена Българската национална телевизия. В началото опознава новата медия чрез телевизор марка Опера, първият на цялата улица, купен от бащата летец. Много добре си спомня насядалите по земята съседи, дошли да гледат първите сериали. Може би наистина съм проявявала огромен интерес към Лека нощ, деца. Това си го спомням още от мъничка, винаги го чакахме и в 8 без 10 сядахме да гледам Лека нощ, деца. Даже и като голяма, може би вече и от професионален интерес, пак сядам да гледам Лека нощ, деца и съм много разочарована от това, което виждам, защото има такива страхотни български актьори, такива страхотни български спектакли, които могат да се излъчат по Българската национална телевизия, точно в рубриката Лека нощ, деца, а това не става, а гледаме ни комерциални, анимационни филми. Аз започнах да пея и влязох в хора на Пионерския дом в град Плевен и за 1 година станах солистка на този ансамбъл. И след което те решиха, че ще снимаме в Българска национална телевизия в предаването в събота вечер, неделя обед. И там ме снимаха като солистка, пях една песен, мисля, "Дума е мама и тата", с оркестъра на Пионерския дом. Ролята на националната телевизия е огромна, защото първо имаше само тази телевизия. По някакъв начин тя формира вкус в хората, тя формира естетика в зрителите. И освен това, тогава ние не можехме да пътуваме така както сега. И когато гледахме телевизия, беше едно пътуване и по различни страни, и по целия свят. Филмите бяха много, много особени. Аз, примерно, си спомням Вилхелм Тел, спомням си "Четиримата танкисти", "Кучето",
невероятни сериали, които с удоволствие пак бих ги гледала. Deszcze niespokojne otargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Таня характеризира поколението на 50 годишните като хора на прехода, преживели труден период, но съдейки по себе си, смята, че днешните 50 годишни винаги гледат напред и се опитват да дадат на децата добро възпитание в любов и красота. Не й допада показването на убийства и лоши примери по телевизията. Със спектаклите си популяризира доброто и красивото. Добър ден, деца! Днес ще ви представим най-новият си спектакъл – Жабокът цар. Какво хубаво царство, какво хубаво царство, царство господарство. Ах, къде ми е златната топка? След 10 години в Държавния куклен театър в Хасково, Таня и съпругът й решават да работят с децата си и заедно създават семейен куклен театър. Нейният натрупан опит се съчетава с неговите умения като авиомоделист-инженер. Дъщеря им пък се включва в трупата, като пише музиката за всички спектакли. Първото излизане на голяма сцена е в Италия на международен арт-фестивал и оттам се завърта колелото. Това, че сме по-популярни в чужбина, а не в България, за мен е тъжно, защото ние всичките спектакли ги правиме за българските деца. И когато, примерно, играеме в Брюксел един месец, целият месец октомври миналата година играхме в Брюксел, в Кралския театър, откривахме техния театрален сезон, на мен беше тъжно, че, примерно, в Хасково нито една градина, с изключение, примерно, на 2-3 градини, никой не ни е поканил да играем в собствения ни град. Аз си мисля, че съм много щастлив човек. Първо, защото работя с моето семейство. Ние сме като едно цяло. А другото нещо, което ме прави много щастлива, е това, че работя за деца. Настоящото удостоверение дава право на юбиляра да се обръща към БНТ с набора и да гледа неограничено време, неограничен брой предавания, като по този начин допринася за рейтинга на Бръсницата. На добър час и през следващите 50 години. Много благодаря. Очарована съм. Такова невероятно нещо не съм получавала. И ще си го сложа на най-централното място. И до днес, мили деца, в блатото има много жабоци. Всеки от тези жабоци очаква да бъде целунат, за да стане